Ама не, трябва да седиш на седалката, няма да стане така. На седалката да има тежест. И на пулседните. Лоп, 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 лоп. Защо не даш газ? Почини си малко, ако искаш. Почини си малко. Иска газ тук. Газ. Седнал отзад на седалката, да има тежест, иначе превърта. И на пулсените. Лоп, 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 тъй мина. Където е следата там? По-назад, така. Газ, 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 газ. Газ и на пулседните, да мога да ни превърта. Няма, ако пускаш така гъста, като е мотора наполовина горе, няма да се дигне мотора, няма страшно. Парчет! Съединител, оп, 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 оп! Трябва да седнеш. Това е документирано вече. Радиатора здрав ли е? Ако искаш, ама трябва да го върнеш пак малко назад. Дай тази раница тя носа. Не, тя раница не е тежка, но аз дай подуси назад, аз се потвърдане да отиш по-назад. Дръж само задната спирачка, като го пускаш назад. Спирачката задна, сейчас го държа, аз го държа. Ляв, ляв, за да има, ляв. О! Окей! Внимай, дадете много десно дистенция. Аз ще държа да го пускаш. Бакал без каска. Без кола. Трябва му инерция, трябва да го върнем назад. Оп, оп. Я брати кола е.
Еба го маняка това байбака. Да не потънем. Добре, как се? Как е, братчет? Идеално. Хубаво. Това е само началото, най-лесното. Предстои най-трудното. Добре.